Неприятна загуба. Неприятна загуба. Слабо играхме днеска. Не се получи нищо. Не мога да си обясня защо. Имахме желание, тренирахме много добре през седмицата, но не се получиха днеска нещата за жалост. Особено през първото по време 3 гола инкасирахте, второто айде вече малко по-равно. Така беше. Първото по време сигурно не беше нашия отбор. Аз направо си му гледах други момчета. Не мога да си го обясня. Доста слабо играхме. Съжалявам много.